Това е само вратата! Айде! Айде, отвътре! Само вратата, дело! Ари, брат!
Come on.
Браво, Далек! Айнера! Пас! Е! Айнера, да си направо! Thank you.
Сам си, сам си! Отъча! Айде, вкарва! Браво! Мило! Браво ти! Дай му сега да тега да е. Аре, връща се от тези чорапи, бе! Е! Они болти го карат, но ничо рапи ти се правят. Тео, бе, ритмия не си я вкарвайте, а пак, бе. Тео, изнасяйте. Тео, Гвардиола, прегобърнава на кучи. Аре, пак че ви я взема, бе! Бе! Дай му срата! Подай, бе! Ай, подай, бе! Дай, бе! Ай, стига, бе! Стърпи му! Близко! Браво, бе, Ники, бе! Браво, Ники! Нищо, Ники! Нищо, Ники, браво! Дай до кръща! Стъпи му! Браво, Алек! Ей, наше стъпи! Е, не, бе! Браво, Алек! Ай, хванете ми сега! Супер, браво, супер! Браво, бе, Володя! Нищо, нищо! Отстъпвай! Дани, ти! Близко, Дани! Ще бута! Браво, бе, Дани, бе! Обратно, айде, взимай да... Боле, взимай, е! Нищо, нищо, Володя, супер, айде! Нищо, браво! Браво, бе! Айде сега пас! Нищо, вземи си, нищо! Дайдео! Добре, бе, Володя! Нищо, браво! Айде, бе! Браво! Браво, момче!
Ай сега! Сега паса! Ай, мушни! Аре, бе, Николай, паса, гадам, бе! Браво, бо, бе! Няма губи! Да си вземеш! Дани! Не се изхвърляй, Дани, отстъпвай! Браво, Денка! Емо. Дани, дали, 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 навътре го пази! Стъпи, бе! Ай, да не минава там! Айде! Браво, бе, Дени, бе! Браво, Ники! Играй! Ай сега паса! Айде, Александре! Емо! Браво, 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 браво,
Ама да кажи му да подава малко. Добре. Малко да играем и всичките. Айде, братче. Ти ги трябваме там. Ей, тей! Тео! Стъпете му напред и му фал тука. Не е такъв футбол, некои да ги измеша всичките. И си играем на тъм. Ай, пак го! Обърни я! Стъпи! Абе, стига, бе, значи виж, че съм избъртъвши гръб към топката. Ема, това ти казва, няма подаване. Нема. Он няма спиране, виж там, десния обет няма спиране, бе. Е, какво, бе? Виж, че топката се влачи от колелото до глезена и нагоре по гърдите. Виж, какво се случва. Ама сега не тръгваме, застави на негото место, е! 12-ти номер! Боби изглъзнал ти като тръгва и он напред. При трима души. Айде! От жвагата как тъпка така? Да! Стъпи му! Биго!
Не. Да, не бие, бе! Това се обяснява. Виска, ти ми това се обяснява. Заставане, как да прибереш, лупата, тези коси, кога да пие. Сега не може да ми обясняваш на децата. Ма тия деца играят вече 6 години, бе, бабия. 6 години, ама не е така, заеби ти. Deo!